Напрежение. Така беше преди година на стадион Лудогорец Арена между Лудогорец и ЦСКА. Абсолютно същото се повтаря година по-късно на Георги Аспарухов. Вместо ЦСКА обаче на терена е Левски центриране в наказателното поле. Козми Моци играе с глава, успява много важна намеса да врати топката за Жуниор Кайсара. 2 срещу 1. Дали пък лудогорци няма да сложат финалната точка на този спорт? Иван Стоянов, възможност изстрел, спасяване на Пламен Илиев. Веднага в Пламен Илиев към Стефан Велев. Абсолютно сам Илиян Йорданов. Отвориха се неимоверно и двата отбора. Йорданов ще играе 1-1 с Йордан Минев. Успял да го преодолее, след което центрира. Много дълго беше подаването към Даниел Димов. Той успял да играе с топката. Минута и половина от продължението вече изтече. Много добра намеса на Жуниор Кайсар. Успял да отнаме топката от Даниел Димов. Мюлдер. Подкамване от Николай Митов да изпрати топката в наказателното поле. Тя стига до Станислав Ангел. Съвсем сам вляво е Илиян Йорданов. Удар и гол! Гол на Станислав Ангелов. Левски може би ще грабне титлата. Невероятна развъзка на този дуел. Уважаеми зрители, виждате какво става по трибуните. Левски нанася своя удар във втората минута. Отдаденото от съдията продължение. Едва ли и такава драма сме си очаквали, че ще се случи, но Левски е на път да изтръгне титлата от ръцете на Кирил Домучиев и на всички в Лудогорец. По подобие на случващото се в Загреб, когато всички лудогорци легнаха на терена, след като получиха гол в продължението в същата гледка, сега се повтаря на стадион Георги Аспарухов. Ето го положението, ето го удара на Станислав Ангелов. Имаше рикошет, струва ми се, Базил де Карвалио. Трябва да видим още веднъж. Но по-скоро Базил де Карвалио отклони тази топ. Не, Мичел Бургзорг. Резервата Мичел Бургзорг с това докосване, което може да коства защитата на титлата за неговия отбор. Невероятно, но в трети важен матч Левски печели, може би в даденото от съдията продължение. Николай Митов е изгонен, но какво от това? Неговия отбор е на път да стигне до невероятно ценен успех, който ще доближи само на крачка сините от титлата в Ню 7 футболно първенство. Виждате какво се случва. Митов сред феновете. Самият той не може да повярва на това, което вижда, но Станислав Ангелов, Мичел Бургзорг, а и може би Жуниор Кишада направиха така, че Лудогорец най-вероятно ще загуби този двубой. Най-вероятно и главният съдия ще даде някоя друга минута продължение, защото след гола не се играе вече в продължение на минута и 20-30 секунди. Невероятни емоции, уважаеми зрители на стадион Георги Аспарухов. Такива бяха те преди година, но сега може би домножим тези емоции по две. Имате сили обаче Лудогорци да отговорят. Колко емоции в ролята на
правят 4 различни шала на Левски от Агетската. Да ви казвам нечестита титла, господин Митов. Има още един матч, но това е голяма крачка към титлата. Вече сме първи, няма. Първи сме. Утре във вестите първи. Това е положението. С какво спечели Левски днес дербито срещу Лудогорец? С дух, с воля, с характер и с всичките тия. Всички тия хора. Това е Левски. Заедно ли сме, няма кой да не бие. Това е Левски. Да добавим ли и дозата късмет в края с рикошет? Няма късмет. Като го искаш, късмет няма. Ти трябва да го искаш. Късмет идва при силния. Ние сме силните. Има ли шанс, след като един матч ви е сигурен, служебна победа Сетър, да изпуснете питомното в последния кръг срещу Славия, или сте убеден, че и там ще спечелите? Няма да изпуснем питомното. Чухте Николай Митов, който както започна през този си в Левски с голямо сърце и с характер, е убеден в шампионската титла на Левски. Казваме си чао само за малко, защото продължаваме повече от час с отзивите след култовата победа на Левски в последната минута срещу Лудогорец. Нова в ефира на Нюс 7, така че вие преценете новини по ТВ7 или футбол по Нюс 7. Пак сте при нас.